Ето, не мога мръсна. Мисля, тук пред левото ми ухо. Да, ре, да, бе, това. Да. Thank you.
Е? Намаляли ли какво? Не, бе, не, дай да караме. Не вали, бе, не вали. Да караме ли, отпираме? Караме, бе, караме. Я как и никак, караме ли? Караме, аз и те разбрах.